И пространство сега за Нунеш. Удар на Нунеш право в ръцете на точен удар в една от двете врати в тази 8-ма минута. Макар че това воле решение, което няма нужда и да обсъждаме допълнително. Сега топка за Руй Педро. Каква грешка в защитата на Ботев и невероятен пропуск. 16-та минута, червените бяха на път да излязат напред в резултата. Гледаме още веднъж повторението. Отлична работа на Густаво Кулма. Гвиана е включване и как се размина само тук Арсенио Нунеш. Пинто, удар на Пинто в аут. Неделев. И сега топка за Пауло. Какъв пропуск. Страхотна работа на Георги Китанов. Ето че Ботев. Страхотен поглед на Тодор Неделев в тази ситуация. Грешка на Божидар Чурбаджийски, след което Педро, топката напусна игралното поле. А тук вече започват още повече Меледже и Руй Педро да се счепват. Сега обаче Драгомир Драганов държи жълтия картон в ръцете си. И такъв ще бъде показан за Руй Педро, както Пауло много добре продължи напред топката. И сега Неделев. Не е отсъдено нарушение срещу Неделев. Още веднъж гледаме ситуацията. Може би закачи пък тук Перес крака на Неделев. Манолев, удар на Манолев и топката профучава над... Не беше готова защитата на Ботев за това влизане на Вяна и след това за противодействие на удара на... Отново агресивен Арсенио и сега добра топка за него. Удар на Арсенио, топката е в аут. Много опасно положение. А футболист на червените лежи отдясно. Там пък вече грозни сблъсъци с участието на Меледже и Антон Недялков. Това не трябваше да става в края на полувремето, но нервите определено се опънаха. Продължават там сблъсъците между Меледже и Недялков. Симао също е извън нервите си. Симао е побеснял просто от това, което виждаме. Едва успяват да го заптят неговите съотборници. Червен картон за Давид Симао, след като, ако не се лъжа, удари с лакът свой съперник. Всичко започна от тук, от това влизане нужно на този човек да го прави това нещо. Виждате категорично удар с лакът в лицето на Тодор Неделев и жълт картон и за Тодор Неделев заради провокация. Вяна. Няма нарушение тук. Нарушение по-скоро ще има жълт картон за симулация на Диого Вяна. А ние чакаме с нетърпение повторението на ситуацията. Центриране на Вяна. Ох, какво положение тук. Сметът тук спаси Ботев от инкасиране на първо положение. На задна града излезе Манолев. Изпуснат тук. Нямаше никой около него. Сега Бумао. И той доста активен от влизането си в игра. И отново проблеми там. Този път червения картон е за Стенио, който през цялата среща продължава да е агресивен. Гледаме още веднъж ситуацията. Настъпва тук определено Стенио своя опонент. И това...
Отново Бумал. И пространство за Станислав Манолев. Центрина на Манолев и чудесна намеса на... Но определено тук нарушението нямаше да бъде без основание. Една единствена ситуация се откри пред Жоао Павлов в днешния ден. Сега удар на Косокова, фаут. Посока вратата на ЦСКА. Но отново извън очертанията.